Екип на КИС-13 присъства на част от онлайн урок по готварство на ученици от гимназията по туризъм. Вие сте вкъщи, нали, госпожо Янкова? Да, вкъщи, в хола. И сутринта имах проблем с интернета, но дойдоха техниците и го оправиха, за да стане провеждането на урока. Добре, а мога ли да попитам нещо децата? Да, разбира се. Деца, чувате ли ме? Да. Казвам се Русица Георгиева и съм началник на РУО Русе. И за мен е удоволствие, че мога да стана част от вашия виртуален урок, дистанционен. Радвам се, че всички сте на линия. Радвам се, че се отнасяте отговорно и ви благодаря, че сте вкъщи и се занимавате. Подготовката за дистанционното обучение била през почивните дни. Няма да има преподаване на нови знания, а само затвърждаване на вече усвоен материал. След преминаването на извънредното положение ще се мисли и за приключването на учебната година и за полагането на изпитите. В различните класове искам да успокоя от сега ученици и родители, че това ще стане върху преподадено учебно съдържание. Учениците няма да бъдат ощетени. Вие знаете назад във времето, че ние имахме една учителска стачка, която продължи повече от 40 дни и въпреки всичко беше направено необходимото, за да бъде приключена успешно учебната година. Искам да успокоя всички родители по отношение на разпространяващия се слух за нулева учебна година. Такава няма да има, тъй като 60% от учебното време вече е взето. 21 000 са учениците от 1 до 12 клас в област Русе. Около 900 от тях не разполагат с мобилни устройства, а още стотина нямат интернет връзка. Това са обикновено ученици от социално слаби групи, от уязвими групи, но за тях са предвидени раздаването на хартиени материали, което ще стане от назначените в училищата социални работници и медиатори при пълно спазване на изискванията за дезинфекция. Радваме се, че всички учители и директори откликнаха на призива на Министерството на образованието за извършване на обучение в електронна среда, дистанционно. От регионалното управление на образованието призовават децата да се стоят вкъщи и да се занимават дистанционно с поставените им задачи. Оценяване няма да има, отсъствие няма да има, но колегите ще следят кои ученици не се включват в дистанционното обучение и чрез електронния дневник и имейл съобщение ще информират родителите, за да проверят дали детето има някакъв проблем с интернет връзката и устройството или просто е излязло навън. Призовавам отново всички деца и родители, моля ви да спазваме указанията на щаба. Знам, че е трудно, но с общи усилия ще се справим. Всички училища са публикували часови график за провеждане на дистанционната връзка, като време траенето ще бъде 20 минути за децата от началния етап и 30 минути от 5 до 12 клас.